Искам да ви покажа колко инструмент необходим за една ето такава баня. Купана таван, бял мат, 2 квадрата тук и колко мъкнихме инструменти. И само да не вземеш нещо, ще съжаляваш много. Всичко трябва и дори да не потрябва на този обект, не можеш да го изкараш, защото за другия обект ще го забравиш. Бял мат, такива немски корнища в банята. Чиста работа.